hemoglobin в краяна. Добираме зачи. Младост, плод, 40+. Стойно гълби, дами, 40+. Това е човек, който се готви за европейското отново. Единственият за сега на нас известен. В 6-ти коридор, Александър Стоянов, 40+. Албатросва в 7-ти коридор, Савил Бахин, Траян Старагор, 45+. В 8-ти коридор, Владимир Иванов, Толкан Токатра. Кой четвърти, нали? Първи коридор. В 4-ти коридор, първият българин, изпълнил 100 метра бъдер файна.